И здравейте хора, аз съм Дими и сега ще играя с моята сестра Мони, Понито 1, 2, 3. И сега да започваме играта. Сега ще оцеляваме на Survival. Да започваме. Хайде, Мони, да ходим да събираме дърва. Идвам. После цялото дърво ми го дай на мене. Да, добре. Къде си, Мони? Тук са. Ето ти една брадва. Стой. Не. Батко, ето. Добре, чакай. Ето ти. И събирай дърва, аз ще правя къщата. Да, и да кажа, че и до мен е моето куче. Нашето куче. Батко, Да. другото не мога да го начупа. Тогава не, чупи още. Дай ми само дървото. Ето, виждаш ли го? Да, айде, продължавай. Аз отивам. После аз ще започна да копая. Малко дребничка за сега ще бъде, защото Кой? къща. За сега, дами и господа, ще бъде ето така. Малко ще бъде мъничка, ама какво да направим. После ще решим в някой друг епизод или по-късно. Сега това ще ни трябва докато не залезе. Батко? Да. Идвам. Събирай още много дърва. Докато ти се щупи кирката. Докато ти се щупи кирката, не ви давай по едно. Ето де! Зад къщата. Добре, давай още. Давай още. Няма да ми стигне дървото. Така сега. Аз клекнала ли съм? Мислиш как да се оправиш. Доста хубаво ще стане. Може си ги гледат телевизия. Да, знам. Запнал се в телевизора. Аз съм тука. Може вече да спреш с копалето. Аз ли? Да. Аз
може. Сега, ако искаш, търси какао и го щупи. Какво е какао? Аз да спомням си. Те са закачени по дървета, ще ги видиш. Така, имаме цял стак и 22 дърво. Така, сега да си направим един... Ето! Ето точно те, да са озрели. И така сега. Готово, частите направят. И сега. Аз си направя една кирка, че да почна под земята да търся камък за... Батко! Батко, падна! Идвам. Идвам. Ето ме. Скачи. Давай, ти се прибери в къщата и стой там. Желязо има. Сега ще го бера. Аз няма да се прибирам. Аз тук А какво ще правиш? бера какао. Търси да е озряло. И внимавай пак да не паднеш дупка. Сега да си направя един крафтинг тема. Пръчка. Къде си кирки? Така. Мога да си направи торчове. Стъмнява ли се, Мони? Не. Така. Батко, изгубих се. Пак ли? Дай се. Виждам те. Некъде тук си. Я потърси къщата. Видях я. Аз горе ще се кача, защото... Батко! Какво ни? Нека да се кача. Стига да е. Но наистина. Добре. Качих се. Моля да не говорим много. Стърнява се. Пак се благодаря, къщата загубих се. Идвам де. Не го нямаме. Знам ще стои са в къщата. Отиде в къщата. Не. И влез. Набрали какао доста. Набрах 1,7. 17. Бързо прибирай се в къщата. Врата. Ще направя. Прибирай се. Аз Плана съм. също там града. Къде си, батко? Ето само да убие една кокошка и идва. Добре, готово. Сега да взема. Може ли да сложа нещо в честата? Давай, прибирай. То не ми Прибери трябва. какаото. Какаото. Сега ще направя и торчове. Торчове, ето. Уха! Без да казваш. Не казва светлина. Чакай, пази се ти. Чакай да бради се, махти се от чест. Сега. Може да храна. Имам си храна и сега ще дам. Папи, кот.
Ох, извинявай много. Чакай да направя врата. Врата. Видях нещо да идва. Добре, че... Тебе, виж, има прозорче, пази се. Ето има прозорец. Къде? Ето го бе. Виж, има дупка, през която се гледа. Ето. Храната ти е готова. Кокошка! Ето. А. Айде. Така. Нали, зомбите не могат да отворят вратата. Не мога. Нито скелетите. Да, нищо не може да го отвори. Зомбитата могат и да го струшат, но... Не, сигурно. Не, наистина могат. Сега ли го разбра? Имам айра, сега ще го опеча. Пера, така. Батко, Да, имам 4 такива. 4... прибери какаото вътре. Два. Така, дървото, не, дървото ще... Дава нещо. Така, сега да го печем и айрана. Чакай това да го прибера. Айран. Какво ще правим, ако зомбите да отворят вратата? То няма сигурно. Не само ли ще направя неща. Оклепнал се. Стана ли сутрин, най-вече стой тук. Не. Виждам. Какво? Нищо ли виждам? Аз виждам. Аз виждам крава. Една кокошка. Къде? Ми виждам си. Ох, извинявай, исках да затворя вратата. Виждам кокошка! Там держиш където. Паючите могат да се катерят върху кокошката. Чакай. И голяма работа. Ох, извинявай. И това беше, хора. Бай-бай. Абонирайте се. Абонирайте се за моя канал и харесайте всеки мой клип. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!